Semi-semi lasă. Da. Nu știu. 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 Да се посланя името възлюбен Син на Господа нашия Христос Христа
Имей колкото ти е бина, бе се отверя на отцата му. Сега и винаги, во веки веков. Амин. Изгония не е всеки лоще, който е скрит и възнял от сърце при. Изгония не е всеки лоще, нечисто, който е скрит и загнезил от сърце при. Изгония не е всеки лоще, който е скрит и загнезил от сърце при. Крестовия дух на лъжа, направи разумна дъщеря на светената, повадно в сърбие, че е кулбия на отца и на цветиво, сега и винаги и във веки веков. Кръстник, обърни се на запад. Да, ще ви да кажете. Да, църквата винаги се очистна в запад. Обратно се. Обратно ли? Да. Отрича се от сатаната, от всички на гелашко, мангия, служение и горност. Кажи, отричам се. Отричам се. Отрича се от сатаната, от всички на гелашко, служение и горност. Отричам се. Кажи, отричам се. Отрича се от сатаната, от всички на гелашко, служение и горност. Отричам се. Отричам се. Отрече ли се от сатаната? Кажи, отрекам се. Отричам се. Отрече ли се от сатаната? Отрекам се. Отрекам се. Отрече ли се от сатаната? Отрекам се. Отрекох се. Духне в лицето на твоята кръщелница формата на кръста и пъти. В лицето на Леонора. Три пъти. Още една пъти. Още една водата. Ако ма Жос, това ще скурча трябва. Жос на лъпома. С какво да направим? От тук. Тук долу, така напред три пъти пак на тук. Съедини се, Христа. Съедини се. И вярвам, ще ми окажи вярвам. Вярвам. В Него. В Него. Като в Цар. Като в Цар. И Бог. И Бог. Обърни се, както виж. Вярвам в един Бог, Отец, Съдържител, Творец на небето и на земята. На всичко видимо и невидимо е в един Господ Исус Христос, Сина Божий. Един родния, който е роден от Отца преди всички векове. Светлина от светлина. Бог истина от Бог истина, роден е сътворен. Но същия с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците. И заради нашето спасение слезе от небесата и се обрати от Духа Святой, ми дел на и стана човек. И бе разван за нас при Понтия Пилата и страна и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията. И възлезе на небесата и седи отдясно на Отца. И пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви. И царството му ще има край. И в Духа Святаго Господа, животворящия, който от Отца изхожда, към се покланяме. И го славям на равно с Отца и Сина, който е говорил чрез пророците. В една света, Вселенска, Апостолска църква, изповядва едно кръщение. За опрощаване на греховете чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съедини се Христа, съедини се. Съедини се Христа, съедини се. Съедини се Христа, съедини се. Поклон се, кажи, покланям се. На Отца. И Сина. И Святаго Духа. Единосъщна, животворяща и неразделна троица. Троица. Право на кръстника. Сега дала тук. Обърни се към каза. Благословен Бог наш, който иска да се спасят всички човеци по знанието на сега и винаги вършени векове. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помоли го, Господи, Бог наш, който през своята рабиня Елеонора Сото посвещение, удостоя да влезе в храма нейната свещина на светената, като се окаже дъщеря на седмица вещи вода. В името на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. Благословено е Царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. Смиране Господа да се помолим. Господи, помилуй. С брати ми разнебето за спасението на нашите души, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За този свят храм и за тези, които влизат с него с вяра на Бога и страх Божий. На Господа да се помоли. Господи, помилуй. За Бог
Отце на високопреосвящение наш Отец Яко митрополит на Ростовки, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За благочестие православен наш народ, на Господа да се помоли. Господи, за да се освети тази вода със силата и ден на Святаго Духа, на Господа да се помоли. Господи, за да дойде тази вода действен Свят и Света Троица, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да дойде тази вода на усвоеното роданово, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. Да се окаже дъщеря на седмица беше благо, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да бъде съратница от смъртта и възкресението на нашия Бог, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да се избавите и ние от всяка скръб, не обледай нужда. На Господа да се помоли. Господи, помилуй. Защити и спаси, помилуй, запази ни нас, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Спомним заедно всички свети и пресвятата, пречиста, преблагословена слава, Младица наша Богородица и Пресна Дева Мария, нека сами себе си и един другим от целия на живот на Христа, Бога да отдадем. Тебе, Господи. Благодаря Тебе, всяка е слава, чест на Отца и Сина и Свети до сега и винаги и във веки веков. Амин. Да откъсне, да се причете. Откъсне, да ви свещаме. Сами сега, да ни прилече си зарица на Светия Твой Дух и освети тази вода. Амин. Сами сега, Владико, чести зелето на Святия Твой Дух и освети тази вода. Амин. Сами сега, Владико, чести зелето на Святия Твой Дух и освети тази вода. Амин. Дай благодата да посък има, защото бе откъмно страшно за вредите ти, Господи. Да се почастно знака на Твоята всички вражески сили. Амин. Да се почастно знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Да се почастно знака на Твоя всички вражески сили. Амин. Господи, да освобождаем за всички родители, на които и за средни представата. Залото, което последно ме забърка на един, да ги предназначи на отстанство. Отчая се на Святия Дух сега и винаги във веки веков. Амин. Господи, помилуй ни, Господи, Боже на отците ни, който се изпратил на уния по сърца на Свето зеление, по силата и днесата, като е поворно на правото, по тържиността на кърта на делото вече, на Отца и Сърната, и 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 на Отца и Сърната, който посвещава. Печатар Духа Святаго. Амин. Печатар Духа Святаго. Амин. Печатар Духа Святаго. Амин. Печатар Духа Святаго. Амин.
Pe cea de-ar ducă Svetago. Amin. Gărbăim ce tu seama. Gărbăim ce rină. Pe cea de-ar ducă Svetago. O strigare de pe... Nu te da, zări, n-a soltesc, nu am Обличе се Божия тръбина Елеонора, зрекото на правдата, в името на Отца и Сина и Святия Дух, сега и всяко вече да се върна. Много ми достойте, сега в който се върна, като се върна, подаря да се върна на Господа, да се помоли с Господа, да се върна, цара да видя, да усили правата на Твоята тръбина Елеонор, като се върна, зрекото на Отца и Сина и Святия Дух. Откъщи кой е тук, майка и баща и жена? Няма ги, дядо е тук. Ти писата. Добре. Добре. Няма бебе, няма котка, няма пилинка, няма мишка, няма мишка. Край малко. Емио, път сме и кръсти, защо прегела се? Да. Щото... Слава Отцу и Сину и Святому Духу.
Синини Христо и во веки веков. Амин. Во Христа облекся, оживил и освободил. Во Христа крестился, во Христа облекся, аллилуйя. Святаго Евангелие мир всем, и духовый твой, Святаго Евангелие чтение. Слава тебе, Господи, слава тебе. Да понимаем, пановарное, да не се ученище, угадно, не заповядало се Иисус, някакво гляко се поговорило, някакво се усъмнито, присо забори и рече, даде ми се всяка власт на небето и земята. Да идете на учете всички, не заставайте в името на Отца и Сина и Святаго Духа, и идуче да пас всичко заповядал, и ето аз с вас при всички дни, но свършиха на света. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Оправдан си, просветен си, умите си в името на Господа нашого Исус Христа. Ти се кръсти, ти се просвети, ти се нарази в името. Оправдана си, посветена си, умита си, в името на Господа нашего Иисуса Христа. Помилвай ни, Боже, според голямата ти милост, молим ти се, чуй. И помилвай, Господи, помилвай, Господи, помилвай, Господи, помилвай. Още си молим, Сеню, живота, спасенията, Боже, да ми. Да бъде запазен през живота и всяко благочестие, да изпълнява светите Христови заповеди, още се моли за милост и Божие здраве, спасение на Божието милостиво на небесния Отец. До промиращите молим се за всички братя и всички християни, да Бог ти отдаваме слава на Отца и Сина и Святия Дух, и да ги винаги във веки веков. Слава Тебе, Христе Божие, Бога на нашето. Слава Тебе, слава Отцу и Сину и Святому Духу, един и Христо, и ровете ли по помин. И живо на спасение Христа, за истини Бог на Сене, просто Святия Твоя Мария, е по-младшия, по-любе Творител, и Святи Бодежа на Шукол, Христе Божи, да помилуй нас, амин. Честито живе дава да бъде много, както кръстника кръщава, така и да я венчава. Ето, една икона, дарят от мен за Христа. Да. Ту да го осветите само. Да, добре. А то е за етикетто, брат. Моля, подарък за етикетто. Не му кръщаваме. А, след тебе езика. Да, да разбира се, нали кръстника, кръщавай за венчар. Да. Сега ще осветим кръщето, само сега тук видях нещо, което няма четето. Тук и тези са родителите отиват после светел, оставали чужбина ли чужбина? О, чужбина, което е. Тук на август, добре. Значи само житието, тъй като тук няма с какво причастие. Аз обаче да видя, че да дадам друго причастие. Да, да, да. Църква, че няма светлина, да. Детето само го допри до иконата. Само да пи, само да. А пък е цяло на иконата. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Сега и всяко да вършим, като се занесем на готов. Сега, до вечера няма да я къпите. Дядо и къде? Няма да я къпите до вечера. Ние няма. Вижте, да когато я прие са дали на разбанките, букетчето до нея. За да даже и скъпи. Се сложи в тази стен за озървете в водата. И когато, когато избърснете в камията, свеща се пари малко дори и тази свеща се пари за целия живот. За рождение, за тя не трябва да свърши. И водата няма да изпърнете в канала, да цвети на чисто място. Да, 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 да,
на крака, под валуните до сутрита, майко, до сутрита. Дай да видя колко те бива, забърти се малко, а така, малко на място. Айде, така, така на ръката. А, така. Айде, Еля. А, виж кое има елито. Капалито до вечера траса капа. А, сега ще го сложим. Тука, да. Не, сега ще го сложим. Виж кое има тате. Айде. Айде да влезем. Чакай да е точно. Те вълкам радиотика. Кво се смееш? Айде. Да, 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 да,
Știi și cușcă, că v-am mâncat puștile, când mă rog să-ți o zărești.